любители от VBlox 7 и от YouTube. Аз съм ProKing и днес ще снимаме клип. Просто клип, как се развиваме. Брат, ела да виж как направих вътре в къщата. Да, и супер яко ще стане. Да. Да, влизай. Така, да влизаме. Да, знам, наистина яко е. Лъга ми, кой ме направи това? И да, дами господа, така, това беше як поздрав. Така, сега ще ви покажем как ще направите капани. Когато, да, лесно и така. Когато капана е готов, ще се върнем. И така, дами господа, най-накрая след като капана е готов. Ела да видиш. Стъпни тук. Стъпвай. Да, стъпни на капана. Няма, спокойно. Ще даде диаманти. Не сма. И това беше бах чакия капан. Не се едвам само за кача гори. И така, здравейте, дами господа, днес направихме джъмп, ще го минем сега. О, не ще падна от тук. Ай, крипър! Крипъра го бутнахме долу. Диаманти, брат! Диаманти, бе! Да, аз направя на гейм от 0 да ги взема. Така. О, мага, забравих, че има крипър, бе! Диаманти отидаха! Диамантите отидаха, майка му! Ай, бах ти сада! Така, и дами господа, нека като направихме... What the fuck, къде паднахме? Бах ти фейла! Така, здравейте отново, тук сме. Сега щупа... Ама каква е тая лава, бе? Чакайте, няма да умра. О да, къмпинг! Умирам! Ай, чао! Умрях, не, умрях. Не. И така, дами господа, това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Майка ти. И надявам се да ви е харесало. И вижте, лайк и subscribe дайте. Винаги давайте на всички клипове, които ви харесват. И ако искате... Тихо! И да, Димо, кажи чао на YouTube, лека нощ, защото